Здравейте, приятели! Днес ще направим един клип на Clash Royale и да започваме. Този клип може да е върховен или пък не. Сега ще го пробваме. Ако не стане, ще го изтрием, ще направим нов. Да започваме да играем Airball, точката не, така не става, защото нямам пари. Така, ето ги легендарите, тези, които ги нямаме. Така. И да видим какво има тук. Така. Така има за теглен индекс. Има за мече за теглен на карти вече. Сега ще проверим. Ще записвам на взета. Така. Съм първо да направим. Така. Ще първо първо сега джайнта. Така съм само тук един. Тук съм събрал този, който съм сега. Не, още не. Така да проверим. Така, още не е излизан драфт. Така. Кой предлага текстбол, така колко има 41 07 14, така 2 по 2 правиме, но не знаем с кой ще правиме с един друг. Така да започваме, така ще време, няма марки, добре така е. Добре. Така. Дисплей. О, what? Какво става тук, бе? Те си ми нападнали. Те ще ни убият, бе. Всичките няма да заради скоро. Ще ме убият. Искам да я допитам, защото не съм в тази игра, да биме. Така, наскелихме ще живеем лъчката, така и се набили. What? What the fuck? What? Така, да видим сега Диана свободна ли, да. Така тя не иска да правим. Така тя приема. Добре, има легендари. Така.
О, той даже животно чука, така. Такова животно, така добре. Добре за сега. Това за сега е добре. Няма проблем. Така. Напускаме нещо. О, варно. Не мога да пускаме. Така. Не, ще пуснем просто тук, за да... Забавяме това на нас, защото... Добре, така сега вземем малко дамъч. Сега не мога да набият, защото не ще да се видим. Това изглежда с голяма грешка направо. Да го бихме. Сега да видим какво ще стане. Дали ще вземем нова карта от Crown Chester. Нова карта, дали ще има от Crown Chester World Camps. Минус Мастер. Ето карта, беби. Така. Добре. Така сега да видим колко да се стъпи тази кола. Сега още няма. Така, Xbox ми предлага. Така, ще се с диаманти имаме вече. Сега още малко да пробваме да качаме някой бега. Така. Не. Правим битки, за да продължаваме така вече. Но той матч не иска така. Защо? Значи не иска така. Той вече прави битка, защото не може да прави. Така, не вече добре. Пак има хубаво. Той не направи както трябва. О, не. Остана брат. Добре, така, имам да сме дълги, така. Не съм сигурна,
добре, сега добре. Така. Там да не убият противник. Ще пуснем рицаря, да набием малко ден, да закрива. Така. Така, сега е добре. Ще направим така да е сега. О, не! Не така да е. Τώρα, αυτό είναι το ίδιο. Ще пуснем тук един рицар. Така, добре. Бегаме. Така. Сега може да сме 6 ниво. Да започваме. Още не сме 6, така. Но, защото да предлагате Expo, но аз не е толкова джейма, да, 25 джейма. И сега ще ви покажа новата карта, която е излезнала, и тази Арена 5. Чакай, не, чакайте, не, значи на 5, а на Арена. Ето, Арена 10, така, 11, така. Арена 10, така. Няма да видим тук. Не. Така. То сега вече клипът ще го завършваме. Така. Колко време е? 13 минути. Така. Довиждане за утре и до утре. И клипът да ви е бил много забавен. И така. Приключваме с клипът.